Петилата на метлата от Джулия Доналдсън. Преведе Мария Донева. Живееше вещица мила и кротка. Тя имаше пухкава питомна котка на черни раиета с очилко корени и шапка, която стърчеше нагоре. Косата й огнено-рижава беше, на плитка с панделка тя я плетеше. И котката мъркаше силно, доволно. И рижата вещица хвъркаше волно, метлата, щом литнеше в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див. Обаче един ден, докато летяха и както напълно спокойни си бяха, насрещният вятър засили се бесен, високата шапка отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че шапката беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Тогава от тъмните сплетени храсти показа се куче и кимна за здрасти. То куче добро и възпитано беше. Високата шапка в зъби държеше. Учтиво я даде и после изрече: вземете, сложете си шапката вече. Аз куче съм и за пазач съм роден. Ще има ли място при вас и за мен? С метла да политна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Местенце посочи: да, идва и при нас. И храброто куче качи се завчас. И те се издигнаха в миг над полята. И махаше склони за поздрав гората. Метлата се носеше в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див. И котката с кучето с глас се засмяха. На 3 гласа весела песен запяха, но силния вятър засили се бесен и панделката й отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че панделка беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Но зад един дънер, разлистен и нисък, внезапно се чу пронизителен писък. Показа се птица. Подхванала ловко трептящата панделка в своята човка. Учтиво я даде и после изрече: мадам, украсете си плитката вече. Аз птица съм и цветът ми зелен. Ще има ли място при вас и за мен? С метла да политна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Метлата посочи: да, идва и при нас. Зелената птица качи се завчас и те се издигнаха към небесата. Проблясваха ведро под тях езерата. Метлата се носеше в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див. И котка, и куче, и птица се смяха. На 4 гласа в хор те запяха, но силния вятър засили се бесен, вълшебната пръчка отне и отнесе. Надолу, докато команда изрече, метлата се спусна и кацнаха вече. И нищо, че пръчката беше голяма. Видяха, че нея я няма и няма. Тогава от близкото езеро скочи жабок и вълшебната пръчка посочи, а после я стисна с мокра ръка. Изглеждаше доста вълшебно така. Учтиво я даде и после изрече: госпожо, вземете си пръчката вече. Жабок съм, с плуване съм закален. Ще има ли място при вас и за мен? С метла да полетна към слънцето лятно. И вещицата се усмихна приятно. Местенце посочи: да, идва и при нас. И ето, жабока качи се завчас и те се издигнаха. Ала когато политнаха точно над тъмното блато, дружината вече съвсем натежа. Метлата теглото им не издържа. Сред вятъра, който в очи реве, метлата внезапно се счупи на 2. И птица, и жаба, и котка, и куче, преди да усетят какво ще се случи, изсипаха се като от самосвал и цопнаха право в дълбоката кал.
а стресната Рижа с метла половина, самотната вещица с вик ги отмина. След тях как да литне, за да ги спасява? Метлата не може да се управлява. Потъна в облак след кратко летене. От нейде дочу се ужасно ръмжене. Аз дракон съм и съм изнервен от глад. Яде ми се вещица с мармалад. Не, рижата вещица по-бързо литна, но с тази метла бе съвсем беззащитна. Нагоре, надолу, дори на зигзаг. Но дракона лют я застигаше пак на помощ. Дори да извика не смогна. Тя кацна и хукна, а звяра е погна. Настигна е ужас. В беда бе голяма, а помощ от никъде няма и няма. И дракона сладко с устни примлясна и каза: да, работата тук е ясна. След толкова тичане, може от глад да хапна тази вещица без мармалад. Но тък му да вземе да я изяде, незнайно защо и незнайно отде, навярно от някакво кално леговище, сръмжене и вой се зададе чудовище. Високо и лепкаво, с мазна кора, с козина пух и стърчащи пера, крилато, озъбено, четириглаво, ужасно, коварно, кошмарно направо. Гласа му бе страшен. С крясък и вой то викна зловещо: ей, драконе, стой! Как смееш да ми нарушаваш покоя? Къш! Рижата вещица вече е моя. А драконът клекна и се разтрепери. Прощавай, погрешка, аз тук я намерих. Не съм и помислял дори да я ям. Дошъл съм на тебе, сега да я дам. От ужас и страх се разплака веднага, обърна се с гръб и в небето избяга. А калният звяр изведнъж се разпадна. И птицата литна, а котката падна, и скокна жабока засилка юнашка, а кучето с радост размаха опашка, а вещицата бе така благодарна. Приятели, моя компания вярна, спасихте ме вие от драконски глад. Закуска от вещица с мармалад бе моята страшна съдба и присъда. Без вас вече в дракона щях аз да бъда. Тя огън запали и сложи казана и ново вълшебство поде и подхвана. Приятели мили, с мен направете магия. По нещо в казана хвърлете. И пясъчна лилия даде жабокът, котака шишарка от клонка висока, от птицата пръчка, накрая с чатал, от песа пък кост, от каквото бе ял. Те хвърлиха всички съставки в казана, разбъркаха хубаво, вдигна се пяна, а рижата вещица с всичките тия различни съставки направи магия. Вълшебство и полах от чудни крила и бум! Появи им се нова метла. Метла като слънце, удобна, луксозна, красива, блестяща, почти грациозна, с меки и здрави удобни седалки, на тях да се возят животните малки, с гнезденце от пух за зелената птичка, за жабата душ с прохладна водичка. И вещицата се усмихна приятно и те полетяха към къщи обратно. Метлата се стрелна в полет щастлив, по-бърза дори и от вятъра див.